Императорските терми на античния Одесос. История на научното изследване. За първи път обектът е проучен от братята Карел и Хреман Шкорпил. Те го идентифицират като антична обществена сграда – Акропол. Освен че отчитат високата стойност на културната ценност, те поставят началото на опазването на обекта, като осигуряват със сериозна настойчивост нужната регулация за изграждането на площад и освобождаване на прилежащите площи за бъдещи археологически проучвания. През 30-те години на 20 век случайното пропадане на кон в засипан кладенец зад църквата Свети Атанасий води до проучване на част от подземните канали. През 1940 година Сергей Покровски, тогава директор на Археологическия музей, извършва сондажи в района на храм Свети Атанасий. В периода 1945 до 1960 година следва разчистване на квартала от сгради и насипи. Проучванията на римските терми от старши научен сътрудник Милко Мирчев в периода 1959-1971 изясняват предназначението, плановата схема, както и точната датировка. Той не успява да издаде замислената монография, която да представи дългогодишните му проучвания по обекта, но завещава огромно количество данни за научни изследвания. В периода 1977-1992 година доктор Петко Георгиев и доцент доктор архитект Красимира Вачева провеждат детайлно архитектурно проучване и системна научна оценка на скулптурната украса. Доцент доктор архитект Красимира Вачева е автор на първата графична реконструкция на обекта. В периода от средата на 90-те до днес по обекта са извършвани само аварийни, укрепителни и консервационно-реставрационни дейности. Актуалното техническо състояние все по-бързо се влошава под въздействието на агресивния морски климат, а нуждата от цялостен подход в опазването на обекта е осезаем. Съществува риск един от най-ценните и големи обекти на културно-историческото наследство във Варна да загуби своята автентичност. В рамките на инициативата «Наследство в риск», подкрепена от Фонд Култура на община Варна, екипът на Варна Heritage проведе частично триизмерно сканиране с съвременни методи за документиране. Те дават възможност за бързо, неинвазивно и високотехнологично изследване на структурата на обекта и нейното състояние. Графичната възстановка на Тепидария, помещение за къпане с топла вода, има за цел да събуди сетивата на посетителя за величието на местната антична архитектура. Инициативата на Варна Heritage за опазване и популяризиране на римските терми ще продължи до пълното заснемане на обекта, а резултатите от изследванията по проекта ще бъдат използвани при реалното физическо опазване на културната ценност. Императорските терми на античния Одесос. История на научното изследване. С подкрепата на Фонд Култура към община Варна.